Здравейте, аз съм Бранимир Илиев и днес ще правим челендж, в който трябва да си потопя 100 пъти ръката в восък и да видим какво най-накрая ще стане с ръката ми. И нека започваме. За начало трябва да счупим свещите на малко парченца. След като ето по този начин разтапяме восъка, сега трябва да си потопя ръката в този горещ восък. И за всеки случай тук имам вода. Наистина малко ме страх да си потопя ръката тук. Но какво? Всичко заради парите. Исках да кажа заради феновете. Да, заради феновете. И така, започвам. Втори слой. Вижте, вече 10 слоя и ръката ми е като на манекен. Представям си как ще изглежда от 100. Това са около 20 слоя. Така са някъде около 50 слоя, точно 50 слоя. И остава да направя още 50. Ще изглежда много яко според мен. 98, 99, 100. Ето така изглеждат 100 слоя восък на ръката. Сега ще се опитам да я махна така внимателно, за да не я счупя, да остане цяла. Така. Успях. Ето така изглежда отвътре. Получи се доста добре. И надявам се клипа да ви е харесал. Сложете един лайк, ако искате да правя повече подобни видеа. И чао-чао!